Не трябва да правим крачка назад с субсидията от 1 лев. Да се търсят други варианти означава, че бягаме от това, което искат хората. Това заяви лидерът на Атака Волен Сидеров по време на брифинг в кулоарите на Народното събрание след среща с ГЕРБ. На този етап законопроектът за изменение на закона за бюджета ние ще подкрепим във варианта, в който беше внесен от Министерски съвет, и субсидията смятаме, че трябва да остане 1 лев на глас. Ние, депутатите от Атака, сме на мнение, че субсидията трябва да остане 1 лев, както беше гласувано в зала с 117 гласа за. Всички от Обединени патриоти гласуваха за. Няма как сега да правим крачка назад, посочи още Сидеров. Бяха и колегите от НФСБ, Венерон. От името на партия Атака ще говоря само, защото те са на друго мнение. Ние от Атака, депутатите, сме също на мнение, че субсидията трябва да остане 1 лев. Така както беше гласувано в зала с 117 за, всички от Обединени патриоти гласуваха за и няма как да правим сега крачка назад. Още повече, че имаше референдум, 2 милиона и половина българи се произнесоха по тази тема, харесва ни или не харесва, това е гласа на българите. Само в заключение ще кажа, че между 2005 и 2009 година партия Атака работеше без субсидия. Тогава вкарах 3 евродепутати, 21 народни представители в парламента и бях на балотаж с господин Първанов през същия този период, без нито лев субсидия. Така че, когато искаш, можеш. Няма как да правим, според нас, крачка назад. Да се търсят други варианти ще означава в лицето на, в очите на обществото, че някак си бягаме от това, което повечето хора искат. По-скоро трябва да се зададем въпроса как да върнем доверието на хората в политическите партии, в политиците и това да бъде нашата в морален план субсидия. Благодаря ви за вниманието.